Добър вечер. Утре над страната ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността. Валежи не се очакват. Вятърът отново ще се усили в Дунавската равнина, ще е умерен временно и силен. Сутринта ще е хладно. Дневните температури слабо ще се повишат, максималните ще са предимно между 23 и 28 градуса. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Край морето ще има и слънце, и облаци. Ще бъде ветровито. Максималните температури на въздуха ще са между 24 и 27 градуса. Вълнението на морето ще бъде около 2 бала. Над планините ще бъде предимно слънчево с умерен до силен северо-западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е 16, а на 2000 метра около 9 градуса. Над северната и централната част от Балканите ще преобладава слънчево време. Дъжд ще вали в крайните северо-западни райони на полуострова, както и на отделни места в северна Румъния. В отделни райони от Западна Европа ще има слаби превалявания. По-значителни валежи се очакват на централноевропейските страни и в Италия. Дъжд ще вали в южната половина от Източна Европа. Предимно слънчево ще се задържи на Пиренейския полуостров. У нас през следващите 3 дни ще преобладава слънчево време. От четвъртък вятърът временно ще отслабне, а към края на седмицата ще се ориентира от изток-юго-изток в Източна България до умерен. Затоплянето ще продължи в петък и събота. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!